Как е започнал той? Това го научи в неговия роден град Дряново. Един ден, както се играеше покрай Дряновска река с още няколко момчетии, малкият Никола се захвана да направи мишена, по която да хвърлят и да се надпреварват кой е по-точен и кой ще оцели първи мишената. Когато беше готов и се отръпна, другарите му видяха, че мишената е малко мощче от клечки и кал и е толкова хубаво, че сърце не им даде да го замерят и разрушат. Я какъв майстор се извъди, подметна случайно минаващи оттам Дилгерин Досил, който беше наблюдавал удивен с ръчността, с която момчето майстореше мощчето си. Да ще мама Дилгерин да ми даде такъв мост, ама от камък ще направя на Дряновска река, когато порасна. Замечтано отвърнал малкият Никола. Мъжът се посмихнал под мустак и промърмори. Ще видим тази работа. Харесаното е момче. Знаеше кое е и реши да се поприкаже с майка му за мирака на сина й. Усещаше, че то има влечение към българския занаят, пък нали и покойният му баща беше дюлгерин. Така след няколко години, със свито сърце, но и с надежда, майка му го даде да чиракува пред дряновските дюлгери. Кротко момче беше Никола, работно, едва бе навършило 10 години, но любознателните му сини очи побиваха всичко, което с ръчните ръце на дюлгерите майсторяха. Увлече до този занаят, допадна му, а и дряновските дюлгери го приеха с добро сърце при себе си. Ето така той започва своята, казано по съвременен начин, кариера. Да. И той действително след това построява мостната река Дряновска. Даже ние миналата година посетихме този мост, той още си е здрав и още си е на мястото. Сега най-известен става той не само в в Османската империя, но и в чужбина, със своя мост над река Бяла, който за времето си е едно изключително сложно и освен това много красиво хидротехническо съоръжение. И аз искам да ви прочита няколко реда за това. Мидхат Паша, който тогава е валия на Туна Вилает, решава, че ще строи пътища да стигне по този вилет, да се свържи по-лесно с столицата, Цариград. И затова той решава, че трябва да се построи мост над Бяла, за да може този път да се прокара. Но неговият архитект, който работи при него, поляк, му предлага една много голяма сума за изграждането на този мост, затова той търси други варианти. И тогава му препоръчват Колевичето и това се явява при него. В уречния ден се яви пред валията с готовите сметки и му рече, че ще изгради моста за 700 000 гроша и че ще е готов подир година и половина. Мидхат Паша не повярва на ушите си. Този Ниук, според него българин, му казваше, че ще направи градежа за време на половина от това, което му бе предложил полският инженер и за сума, която изглеждаше смешна пред ония 3 милиона, които искаше полякът, възпитаник на Харковския университет. Усъмни се Пашата в сметките на българския майстор, затова го върна още веднъж да ги провери. Пренебрежителното отношение на Мидхат Паша засегна уста Колевичето, но той се върна отново да провери сметките, тъй като както беше волята на валията, защото право на Мидхат Паша беше да отсъди, че е предложение за изграждане на моста да одобри. Силен беше Пашата,
много влиятелен в Османската империя по него време. Думата му се чуваше и пред високата порта. А подир някоя друга година той щеше да се опита заедно с още някои други реформатори и падишаха да свали. Защото искаха обновена и силна Османска империя. Зато и накрая щеше да бъде заточен в Диарбекир, където да намери смъртта си. Но по това време още беше в стихията си и думата му на две не ставаше. След като преизчисли всичко, Уста Колю се върна отново и застана пред Медхат Паша. Погледна го в очите и със спокоен, но твърд глас му рече, че сметките са верни. Валията се замисли дали да рискува и да му даде да изгради този важен за вилаята и империята мост. Верни, казваш, че са сметките, тъй ли? Нали знаеш, че по моста ще минават не само хора и каруци, но и аскер ще се налага да преминава с оръдия и други товари. Дали няма да се срути този твой мост пред толкова товар отгоре му? Гордият дух, който Колевичето беше придобил и калил през всичките тия години, опитът, който бе натрупал, го караха да застане твърдо и без страх срещу думите и съмненията на валията. Паша Ефенди, отвърна му той, ако аз не направя моста при бяла поддерка си за 700 000 гроша, семи ми главата. Пък ако искаш, като го изградя, накарай да преминат отгоре му всичките тежки оръдия круп на тукашния гарнизон, а аз ще стоя под моста, дори преминават. Тези думи удивиха Медхат Паша. Не беше чувал друг да залага живота си срещу майсторлъка. Вярно, че за този Гюрен се приказваше, че е градил и други мостове. Държеше се много корнас. Не приличаше на другите българи, които познаваше. Пък може и да има, защо да е толкова сигурен в сметките си. Не беше вече млад. Изглеждаше към 60-65 годишен, натрупал бебите си бая умения. Уста Колю очакваше търпеливо решението на валията. Беше спокоен и уверен в това, що бе казал. Сблъскаха се два силни характера, две различни култури. Тъй да е, Мустафи Чолго. Ти ще изградиш моста според Перкя и сметките си. И няма да забравиш, що ме рече накрая. С живота си ще отговаря за този мост. Ето така той защитава правото си да гради този мост. Мина, може би ще кажеш и за храма в Свищов, защото той тогава вече е бил на преклонна възраст, нали? Сигурно не му е било лесно да изгради, а пък може би това е най-доброто негово произведение или греша. Докато строя моста в Бяла, в Свищов, първенците, а може би цялата общественост, решават, че ще искат да изградят една хубава голяма църква, която да отговаря на статута на този преуспяващ град. И разбира се обръщат към Колевичето. Така той, успоредно със строежа на моста на Бяло, започва да строи тук църквата в Свищов. Но вие вероятно го знаете това. И понеже възложителите много държали църквата да бъде на най-високото място, а се оказало, че там почвата не е особено подходяща за градеж, защото е льосова и основите стават нестабилни, Колевичето решава въпреки всичко да осъществи този строеж там, където възложителите искат, също не искат. И той решава да направи 12 метра дълбочина на основите, докато стигне на здрава почва. 12 метра, нали каза? Да, за да може тази църква да стане устойчива. И понеже гради край реката Дунав, той е решил да наруши канона в някаква степен при градежа на църкви, да направи вълнообразен на едната стена,
да направи висока, с тънки, стройни колони, за да може вътрешността да наподобява кораб. Така че вашата църква тук е неговия най-съвършен шедьовър на църкви. Той е строил около 20 и няколко църкви, но тази е най-красивата му църква. Да, помолим аудиторията при толкова добър разказ на Мина, ако нещо е провокирало вас, искате нещо да попитате или да кажете. Аз едно ще се радвам, ако вие допълните нещо, което аз съм пропуснала